За съжаление, на така наречените избори в Пазарджик не загубиха ГЕРБ, не загубиха величие или възраждане. Загуби държавността, загуби достоинството и морала. Да, днес повечето партии се опитват да изкарат ГЕРБ като големия губещ, дори като единствения губещ. Напротив, загубихме ние. Ние, българските граждани, загубихме. Мнозинството от българските граждани. Дори ако сравним резултата на ГЕРБ с предходните избори, ще видим, че те загубили около 600 гласа. Това не е чак толкова трагично за тях. Но тежката реалност е, че всички ние загубихме, а спечели един. Делян Пеевски спечели. Но замисляйки се по-надълбоко, дали само Делян Пеевски спечели? Или не спечели системата, която е олицетворявана от Делян Пеевски? Тази система на аморала, на продажните българи, които са готови да продадат род, родина, семейство, само и само заради някакво личностно развитие, заради кариера, заради пари, под натиск на някакви компромати. Ето тази система, прогнилата система, тя побеждава. Прогнила от лицемерие, от корупция. Тя победи. Нейният лидер е Делян Пеевски, но тя е съставена от хиляди други бездушни хора. Но победата на Делян Пеевски показва две основни неща. Първото нещо е продължността на хората. Тези хора, които се продадаха в Пазарджик, те са част от тази система на Пеевски. Сиреч той не е сам. В България има стотици хиляди, които са готови да се продадат. Това ни доказват изборите в Пазарджик. Това е, за съжаление, виждаме. А второто, което е тотално завладяната система на МВР. За пръв път, може би в историята на България, МВР не работи за собственото си правителство. То работеше за ДПС Ново начало, които уж не са част от правителство. И това доказва, че за пръв път в историята на България Министерството на вътрешните работи не работи за собственото си правителство. Тъжната истина е, че Делян Пеевски не може сам. Не може сам да вземе тази победа в Пазарджик и като цяло в цялата страна на едни следващи избори. На него му трябват хора. Хора, които са готови да работят за него или да се, най-откровено казано, да се продадат, да ги привлече в неговия отбор. А явно такива хора в България има стотици хиляди. И точно това ни показват изборите в Пазарджик, че Пеевски успя да победи благодарение на своята система. Ние виждаме, че той в неговата листа на първите 3 места са кадри, които са иззети от други политически партии. Тук говорим за опитни хора. Доценти, доктори, които се продават на Делян Пеевски. Които отиват да работят за ДПС Ново начало. И ето, първа в листата на ДПС Ново начало, това беше Десислава Тодорова. Бивш депутат, мисля, че 2 пъти депутат от партия ГЕРБ. На втора позиция в листата дългогодишният началник на Горското. Горския на Пазарджик, втори в листата на ДПС. На трето място в листата на Росица Стойкова. Бивш общински съветник от друга партия, от Пряка демокрация. Сега отива при Пеевски. Ето за тези такъв тип хора говорим, които явно в България са стотици хиляди. И те правят Пеевски силен. Пеевски успява да привлече един от лидерите на БЗНС в града. Също така и внука на кмета на село Алеко Константинов. Като прочетах това за село Алеко Константинов, се сетих за творбата на Алеко Константинов, която излиза през 1894 година по изборите в Свищов, където Алеко Константинов преди 131 години по страхотен начин описва изборите по времето на правителството Константин Стоилов, как се ръководят от полицията, от самото правителство. И се замислям, направете си труда да си го припомните. 131 години, откакто е излезнала тази творба, никаква промяна в България по време на избори. Дори нещата ескалират и стават по-трагични.